правиш оградата, че е паднала? Бе, какво ме интересува? Тя, нали къщата е твоя? Зетко! Плочките в банята паднаха, маме! Ако можеш да ги залипиш! Добре. Ме, какво ме интересува? Тя къщата е твоя! Не ме интересува. Зетко! Абе, щях да падна по щапалата да се убия, бе! Абе, цимента се е изронил! Можеш ли да циментираш, Зетко? Какво ме интересува, бе? Аз си казах, тя къщата е твоя! Зетко! Ето, ходих при нотариуса, документите, целият имот вече е твой, маме! Честито! Зетко! Да вземи сега да оправиш покрива, че тече много! Наводнихме се! Виж сега, тебе това ми трябва да се интересува. Тя къщата е моя.